Здравейте, приятели! В днешното видео ще си поговоря малко за лазерните лазъркам, за Valentine GN1 и като цяло за лазерните уреди. В последно време получавам доста обаждания по телефона с въпроса, нали, какъв радар детектор да си купя или какво да си купя да се предпазвам от треногите. И аз, нали, разказвам, нали, сега примерно за радарните части трябва еди какво си, за лазерната част ви трябва джамер и така нататък. И всичко добре до момента, в който стигнем до парите и като чуят, че джамера примерно струва 2000 лева, да кажем, и всеки каза, ама не може нещо по-бюджетно, примерно само с детектора да се спасиме от треногата. И сега случая ще ви кажа, че няма как да стане, защото ако ставаш, аз първо нямаше да ви го предавам изобщо джамера като вариант. И второ, сега ще ви покажа Valentine GN1, две клипчета, те са бързи и кратки, изгледайте ги. Добре, както виждате на клипчето, GN1 това се води детектора с най-чувствителен, най-добър и най-чувствителен лазерен сензор и с най-голяма успеваемост за ранно засичане на ARCHCAM-S1. Сега, случая вие виждате, в първия клип имате около 1-2 максимум 3 секунди, в които имате да реагирате, но ако караме по-бързо, това са крайно недостатъчно време за намаляне адекватно, примерно от 120 на 80, да кажем, или нещо подобно. А на втория клип вие... Сега не знам колко се вижда на клипа, нали, като цяло, но в реалната ситуация аз виждах вече камерата и то тогава чак свирна. А камерата беше скрита точно зад храстите в пресечката там при колата. Реално абсолютно никакво време за реакция. Сега всеки казва, нали, искам Valentine да засича. Имал съм случай, засичал съм с Valentine много преди. Да, случило се наистина, има го като вариант, но в реална ситуация просто няма как да стане или ако стане, това са много редки случаи. Другото лошо при Valentine GN1 е, че освен, че, нали, евентуално ще засечете камера. Другото лошото е, че има много фалшиви на лазер. В случая карате си по магистрала, карате си на посочен път, също вас идва кола по-нова с лазерна система или нещо дистроник и това започва да свири. И вие не може на всяко свиркане, нали, да сте на спирачките и зад някой да ви удари. А джамер е това нещо, което ви препоръчвам, нали, за лазерните уреди. Наистина по-скъпичко е, но в случая вие тогава дори да чуете вече лазерния сигнал, абсолютно няма никакво значение, не сте длъжни да намалите скоростта. Защото реално лазерния сигнал е заглушен от треногата и вие може да си продължите да си карате спокойно. Сега не го разбирате да карате с 200 на ограничение 50, нали? Това не е моята цел на видеята, да, както някой му обвинява в че е тип убийци, но просто това вие, нали, да си спестите пари. Общо взето това са нещата. Как ви казвам, Valentine, хубав детектор, но за времето си. Другото, което е, дори сега си го купите към днешна дата, да, Higgs-банда към матрите е много добър. Лазера, ви казах какъв е проблема, но най-големия и основен проблем е K-банд и фалшивите. Сега вече с новата италианска тренога на K-банд, 100% ще има проблем, или дори да няма проблем, тук фалшивите на K-банд са тонове, от коли и от каквото се сетите. Има варианти с двояване с Bluetooth, с приложения, през телефон, нали, с което намалите фалшивите. Има го като вариант, но пак всичко е малко, както се казва, пунтамара или за спорт. Адекватно решение с Valentine или с който и да бъде детектор срещу лазерната тринога или други лазерни уреди, няма как да намерите. Затова такива са цените на джамерите, но за да са такива, то има защо. Чао, до нови срещи, ако имате въпроси, питайте ме. Чао!